Всичко, което ми се случва, е перфектно и в моя пълна полза. Това е мотото на книгата Бъди какъвто искаш, има и каквото искаш от Крис Прентис. Как да се освободим от ограниченията, които сами си налагаме? Как да постигнем възможно най-добрия резултат във всяка ситуация и къде се крие пътят към истинското щастие? Направете първата крачка към това, което винаги сте искали, независимо дали е свързано с взаимоотношения, работа, дом, повече смисъл. – радост или вътрешен мир. Книгата започва с увод, който ще ви помогне предварително да се настроите към нея, как да я четете и как да разбирате написаното. А на края на всяка от главите авторът е включил практически упражнения, които ще ви помогнат да извлечете максимума за вас. Бъди какъвто искаш, имай каквото искаш, от Крис Прентис е книга за самоусъвършенстване, която ще ви помогне да промените мисленето си към по-позитивно и ще ви покаже, че светът всъщност е огледало и докато се променяте, ще видите, че всичко около вас също се променя, отразявайки и вашите промени.